дайде. Така, продължаваме. Я намалям, че проси чашката. Баба Боса. Боса по слонта, тук. Баба Боса. Така. Баба Боса е, Боса. Тя се знае. Ето, тя си да се сподара с жената. Знае си. Да. Ето. Така. Баба Боса дава 200 лева за младото семейство. Аплодисменти, моля. Браво на бабата. И дава комплект килимчета за младото семейство. За коридора, за спалнята и за хола. От това по-хубаво заедно кажи. Сама жената браво на баба Боса. Браво. Един хубав за баба Боса. Айде. Сол. Айде. Ушни бабо енено, ушни тетике, коде терапена, нече корек мамина, ушни бабо, само динero, ушни бабо енено, ушни тетике. Браво. Сега следващите, да ли ги изброявам, те си знаят сами да идват насам, за да стане малко по-бързо. Да не се лутаме. Господин Падаров, да. Чакаме ви с нетърпение. Смущение нещо с микрофоните, 2 лева за камерата. Сега, 2 лева за викача, 6 лева за оркестъра. Ето Ицко. 100 лева за младото семейство. 200, 300 лева от бати Гоши Гагарека. И комплект и органи. С чаршавите, с границите, с всичките му аранжаменти. Както трябва да бъде. Иска една песен, бати Гошо. Коя? Ангел мой. Ангел мой. Фа.
Да те обича и се. Ефектно намали моите момче. Така, продължаваме. Оба. Сега. От Румен и Снежа има един СМС от Германия. Пожелава на младото семейство щастлив брак, любов, щастие и много успехи и да се отгледат детето и да пожелава второ детенце. Бог да ви благослови, така каза Руменчо, нали? Да. Батко и Румен от Германия. Така. Сега, следват ли ни германски пак пари? 100 лева от Краси и неговата съпруга. Да. 100 лева от Краси и неговата съпруга за малото семейство или хубав кючек Кичко. 10 лева. Айде! Айде! Специален поздрав за малото семейство. За всички родини от София. Опа! Дай! Още 100 лева за малото семейство станаха 200. Поздравява Краси. Краси поздравява неговите си късици. И Мил и Рени. И неговата братовчетка с нейния си съпруг. Продължаваме качека пак така. На Краси и неговата съпруга. Така. Сега. Окей. От Италия имаме гости. Дядо Михал. Подарява на младите 150 лева. Браво. Дядо Михал подарява на младото семейство 150 лева. 10 лева за оркестъра, за викача, Морген Фрил. Добре, продължаваме с... Добре. Uno момento. И за викача ще има и продължаваме. Момчето не е свършило обаче. Преди тебе 150 лева за Дядо Михал. Така. Краси продължава. Най-добрият шофьор.
Още 100 лева от Краси неговата съпруга. Кичека продължава, Ецко. Айде! Поздрав за кумовете на малото семейство. Този Кичек. Къде сте, куме? Куме! Айде! Опа! От Краси неговата съпруга. И за Ицко и Диана продължава този Кичек. Поздрав! Айде! Браво на оркестъра. Как се продължава? Да. Още 200 лева, 500 лева дава Краси и неговата съпруга. 10 лева още ли поздрав за оркестъра. Краси и неговата съпруга поздравяват всички гости и неговите родини. Браво на Краси и неговата съпруга. Браво, браво. Сега следват другите родини. Брата на Янчето. Така мисля. Айде, Емчо. Емчо поздравява всички гости, които уважиха тържеството на малото семейство. Така. 150 лева дава до тук за малото семейство. Те му поздравява сестра си Дянчето, Вългата и Зете и кръсеците. Кръсеците да дойдат тук на дансинга. Къде са кръсеците, бе? Испанците. Оле! Оле! Къде отидоха? Да пушат цигари. Трябва да дойдат тук. Някой да ги извикат. Емо искат другите да дойдат тук на сцената и да играят заедно тук да купонясваме. Айде, кумовете, елате тук. Малко испанска музика. Така, браво, браво, момче. Браво на оркестъра, браво на диригента. Аре, Кирчо. Диригента, браво на диригента. Сега, Емчо продължава. Още 150 лева, станаха 300. Точно така. Сега, да. Емчо поздравява всички белчови. Кои се чувстват белчовите да дойдат на сцената? По-близо! Вижте белчева опасна работа тук. Продължаваме
всички чакат, продължаваме. Това беше от Темо и неговата друга. Така продължаваме, чакай малко. Песня за оркестъра за това. Браво. Живи здрави да бъдат оркестъра. Така, следващия. Браво на оркестъра, ще го... така. Сега е да дъщеря му на Емчо. Така. Я ми дъща ще продължа. Живи там до народното ми. 150 лева от наследие на Емил и неговата дъщеря. Така, 10 лева за оркестъра, продължаваме същия кричак. Селчовите продължават. Айде! И за дъщерята на Емчо. Така. Пължуйте. Вижте. Момент. Чакай. Иска да съобщи нещо Янчето. Младото семейство подарява на кръстниците си една съдомиялна машина за кръстниците. И един часовник за Мартинчо. Така. Няма значение, тя ще е за друго. Тя за веселата част. Разбираш ли? Така. Да са живи и здрави кумовете и Ицко и малото семейство. Аплодисменти за Дянчето, бе! Съдомиялна машина и часовник за Мартинчо от Ицко и Диана. Така. Браво. Сега Белчовите да продължават, че Белчо са много. Марио и Ели от Белчовите, фирма Белчови. Не, по-голяма. Добре. Малина. Малина мина. Да, по-голямата. Малина, да. С Белчовите продължаваме. Така. Малина и Дани, и Марианчето, Кременчето, Дънчо, Тарас и... Белови, да, Белови бе. Няма значение сега. Грешката в Сем. В Сем. Стече ли? Да, добре Стече, окей, Белови. 250 лева от Дани, Малина и Кременчето и Марианчето. От семейство Белови. Така, за оркестъра, какво? 20 лева ли остае? Една пара остае, 20 лева, един хубав
кючек. Дома. Айде, Юлешко. Сега, втора по големина. Така. Зорка и Бева. 200 лева дават Зорка и Бева. Браво на тях. Един кючек.